Здравейте, приятели! Намира се в болницата в Истанбул. Току-що пристигнах да дам подкрепа на Краси Цветков. Знаете, претърпя автомобилна катастрофа. В момента е обездвижен от тук надолу. Надявам се, кой с каквото може да помогне, просто да го подкрепим, за да се оправи колкото се може по-бързо, да проходи, да е пак бойна машина, както беше, и още по-добър да става. Краси, нещо да кажеш? Искам да благодаря на всички, които ми помагат и не спират да помагат. Наистина, благодаря ви, хора. Без вас нямаше да имам шанса да опитам дори да се възстановя. Моля ви, приятели, който с каквото може, 1 лев, 2 лева, 3 лева, 5 лева, 50 хиляди човека сме в TikTok, хиляди по другите мрежи, Instagram, Facebook, YouTube и така нататък. Моля ви, просто кой с каквото може да помогне на Краси Цветков. Благодаря ви, живи и здрави! И аз ви благодаря!